Положението е следното. Мръдни си да покажем какво има отдоле поди тебе. И тази издава много такива типични звуци и е агресивна. Така че ще приготвим едно помещение отделно, където да я сложим на яйца. Така, ето ще съм приготвил с сено и едно яйце, на което да лежи, докато събера един-два дена яйцата от другите кокошки. Това е такова истинско яйце, обаче съм направил малка дупка, изкарал съм съдържанието и съм го напълнил с гипс, така че да не може да го щупи и да направи беля. Така, сега е този прах. Той реално е така известната диатомична пръст. Съм го изсипал в това шише от друг препарат против болхи. Беше празно, да ми е по-лесно да напудря хубаво там, дето ще е квачката, да не я уморят кокошинките. Тук пред полозите вече и задръстване стана. Между другото, направил съм им още полози, но категорично отказва да ги ползвате. Тия са най-добрите. Но сега ще освободиме поне едната, ще махнем. Айде, заповядай тук. Няма да лоша. Вече имаме достатъчно яйца. Сега ще ги подредиме тук и ще донесем кокошката да видим, ще иска ли да легне върху тях. Излизайте, бе! Айде бързо! Айде, госпожо, заповядай. Докато да ида да й донеса храна и вода тук да си има, легнала върху яйцата, ама така като гледам тия, защото е по-дребничка, ще извада 3, за да може добре да ги покрие. То така или иначе не всичките са така хубаво. Нали, по принцип за инкубация се отделят не най-дребните, най-ядрите, да не са много такива тесни. Нали, правилно оформени яйца, среден размер. Та ще извада 3 от тия неподходящите, за да може да покрие хубаво другите. Сега знам, че няма да си много доволна, но ще искам да взема 3 яйца. Дай тук да пръкна. Спокойно, добро момиче. Така, от тия искам това. Това. И гледаме колене баш. Башло. Това ми се струва тесно такова. И това взимаме и остават 2, 4, 6, 8, 10 яйца на такава малка кокошка са добре. Тук да ръснем малко от този материал за пудрата против булбите. Айде, заповядай. Легни спокойно. Айде, оставям те на тя. Браво, оставиха 5 минути и ги я покрила добре. Сега тук меркам ъгълчето на едното, ама мисля, че ще се намести. Браво на момичето. Сега, понеже имам така един проблем с кокошинките, който постоянно се боря с него, ама все не му намирам крайно решение. Утре ще ида да взема от ветеринаря едни капки да й капна на врата, да не я изядат докато лежи тук. И така, айде утре ще покажа пак. Чао за сега.